Първа и втора част Мари Клора. Клора съжалявам, че трябваше да спра с този вилка на 215. Че ако ме надвиши с 15, ай 15, ай 15 минути и 8 секунди, пак ще ми продължи клипа. Малко е с 15 и 10 секунди отгоре, направо няма да ми спусне клипа, така иначе го пребавам. Ето казвах ви, че в мен е бързо, че може да мисне. Ето, използвах аз една електрическа атака и буквално мисля. Аз съм. Той няма почти никаква мана. Така иначе. Добре да видим. Добре, мога да се позволя. Не, тип. Не мога да се позволя това, ама ще мога да се позволя. Но така иначе трябва да се съмнява, че ще мога да се позволя на златна карта. Така че ще се използвам парите за да видя какво ще ми позволи. Добре. И мене път разбраха за що не можах да използвам картите. Аз просто не бях ги активирал. Тоест ето. Готово. Добре, това е много тъпото вече, че започват по два опонента много често да се сражавам. Така иначе. Добре. Че вече това седмия левел ги унищожавам аз просто. Ето, на мана Рекен. Това ми позволява и мана на Рекен 2 рунда. Така иначе. Така че. Чудо да се са. Да се не да сложа с 20 пауър или да се реги на маната. Айде да се реги на маната. Че много ще ми трябва. Добре. Супер. Да. Понякога седми левел са в трън. Направо ми писат от този левел. Че винаги е седми левел, а пък другия е 10 или 11 левел. Иначе. Вярно научавам това. Работи, щом има само дефенс. Газ. Добре. Ай ще се добавя през Power 5. Да имам аз поне 14 демидж аз. Добре. Възстановявам си кръвта 27. Супер. Сега ако просто не използва картата, която напълно ще ми премахне по половината, е например тази. Че много да съдна и първоначално не можах да свана тази карта, ама я сванах вече. Аз трябва да се регена бързо. Добре. Останаха само с един. Направо се чудя за нещо не толкова. Много се чудя. Аз почти го премазах. Иначе.
Добре. Сега ако просто и мене ми вземе кръвта, ще съм направо съкрушен. И това сигурно ще е край на клипа. Иначе, ама... Да. Добре хора, дано да ви харесва клипа. Ако ви харесва, ми натиснете лайк и се абонирайте към моя YouTube канал. Това е всичко. Чао!